Как с нощи нещата в къщата започнаха да излизат извън правилата на Big Brother. Моля, видео! Кога кажа, твоя мъж е супер буклук. Еми да, сама си пачи. Помни ми думите, които казвам ти го пред вас, зрители. Ти ще се патиш от този буклук. Не си лошо момиче, казвам ти го честно, не си лошо момиче, обаче си патиш от този буклук. Често ти го казвам. Ти измекера мръсен. Сама ще видиш. Аз няма говоря. Особено пък сега то стърву, като пипне Слава малко, тук медии напред-назад, като го дъпнат, сама ще видиш. И ти го пожелавам, дано да си остане с тебе. Аз към тебе нямам нищо, разбираш, ме има дразни той, че си мърша, разбираш. Той си е мърша. И такъв си остане. Ей да послуша случайно да стане някой бълнеж да ти наговоря. Какво ще става? Няма в мен. Дайте. Има мен. Кой е гейшена да качаш женати? Стигате, бе. За преценя. Не, верно си, стигате. Не, той си е гей, аз си му го казвам, знаеш, той си цървул. Аз ако го не пъм някъде отвънка без камери, ще му щупа двете ребренца. Аз си го обичам цецко, той си ми много хубав, такъв, много симпатичен. Ще си го прегъжда, ще си го гушкам. Много работа си правя с цецко. Първия ден си имат мазан човек и много ма кефиш, разбираш. Много работа ще... Гледай си жената, че скоро време ще напусне, само колко съвет ще дам. Хората виждат, разбираш, какво мога да направят. Ще го повторя това, което казах. Скоро време жената ще те напусне. И мога да пише такива, като мен или някакви други. Ще ходиш така си свириш някаква механа за 10 лева. Те си мислиш ти. Помни това, което съм ти казал в Big Brother. Те си мислиш ти. Може да го кажеш пред цяла България, братле. Знаеш какво ще кажа, Цеци? За разлика от тебе, Ради Латко, защото ти си ми приятел. За разлика от тебе, мене в 70-хиляден град, половината град ме познава, а другата половина аз ги познавам. Разбираш ли? За разлика от тебе. Супер. Чули? Господин Цървул. Дали съм господин Никой, дали съм господин Байхо? Браво. Симпатяга. Да обичам. Аз с такива като те се забавлявам, бе, братле. Браво. Разбираш? Аз съм дъпал ги с сандалките, събувам ги и пикая отгоре, разбираш, чувата си къси. Като виждам какъв си пужек. Защото едно му е стискани. Тук какво да питам от този персонал и ще ти кажа, че 4-5 ребра, разбираш? Браво. Да. Ти разбираш ли? И какво ще стане? Виж си прическата, виж си походката. Цак, цак, бам. Цак, бам. Виж, цак, бам. Точайте. Хоп, хоп. Хоп, троп, те му викат. Виж, аз се правя на влизане и ти откъсвам краката от кръста надолу, разбираш? Кога да се забавлявам аз с тя? Аз с тя само да се забавлявам, нищо повече. Цецо, на челото си пише, братле, пише така с на голяма такова лепенка. Аз съм измекяр. Пазете се от мен. Това пише на челото ти, братле, разбираш? Той ти го вижда. Дали си извод малко от това, където пише на него, да се пазиш? Да се пазя, от коли се пазя, братле? Чук Терез на един път, не знам дали ще мога да намеря после да се извиня. Това ли е само... Разбираш ли? Искаме да питам един въпрос. Това ли Да, е я само... спитай. Еми, бой. Само бой, аз не мога да разбера. Ама той на страняки даже и забина. Айде забинай си, палачо. Знаете ли какво ще им кара два? Палачо забина. Един ден, като излезем от тук, Ще го аргасам. много по-голямо густо ще ви стане на двамата да се видите и да пиете по една ръка. Не. Повярвай ме, ще видиш чинете. Извинявай, че ще лиши от моята компания. Чез бе, смешник. Чез бе, измекяр. Ще в смешника, ще изчезва тук, бе. Бълък, насрам. Ще те оставам. Айде, изчезвай. Айде. Палачо. Чакам те вътре. Довиждане. Кой можеш да ми чакаш на мене? Кой можеш да чакаш на мене? Ето, виж. Ето, кой можеш да ми чакаш на мене? Виж се, виж се ти, виж ме ме, разбираш? Кой можеш да ми чакаш на мене? Ако да си за един път, че се нацериш, разбираш? Ще напълниш гащите, виж, ей тук, и той дупенци ще го напълниш. Ай, чезе от тук, разбираш? Чезе. Неговото не. С какво искаш да се премерим? Ма какво ти искал да ще правя, бе? Смешник. Кажи с нещо, което да се премерим, разбираш ли? Палачо! Айде кажи, бе, Палачо! Не, гледай ги, бе! Стоян, бе! Нали искаш целувка? Нали искаш целувка? Ламена не е заспала Нали още. искаш целувка, бе, Палачо? Аз като тебе съм такива, разбираш ли? Ламена не е заспала Аз още. като тебе съм Искаш ли целувка? Нали искаш целувка? Ламена не е заспала. Искаш ли Ламена не е целувка, бе, смешник? Ламена не е заспала. Искаш ли, бе, целувка? Палачо! Искаш ли целувка, бе, майка ти? Не е заспала. Моля та. Мърша! Моля та.
Чому се влезеш? Аре да се дур. Ама бъде. Сладур. Сладур. Аре бата чу. Абе, виж ти хора, Много хубава целувка. Обичам те, бе, братленце. Показах ли ти какво представляваш? Дайте ми това. Показах ли ти какво представляваш? Колко си шматка. Искаш ли да ти покажа Колко още си пъти? шматка. Искаш ли да ти покажа още? Ей, пратите и двамата, бе. Искаш ли да ти покажа колко представляваш? Ей, Да се тръскаме двама. Айде, Моля, Стоян да се в изпродаване. айде. Сладурче. Такива като те жигитувам. Сладур. Айде, брат. Осъзнавам в момента, че направи грешка. Оставих се на един глупак да ме провокира. Аз така целувка не бях виждал да взема. Ма яко език имаш от? Много страсти, човек. Това е... Омразата ми към Цветан е голяма. И тя е комплексна. Значи мисиите, които саботира, двуличието, което играе. Той беше първият човек, който наруши мисията с оковите. След това наруши мисията с целувките. След това, като получихме някаква мисия с някакви проценти и някакви доходи, той се огаждаше и през това време, след като изхарчи парите, продължаваше да бута от рафтовите на другите хора. Аз лично съм го виждал да проси като някой последен смешник, така да го нарека, нали, или измекар, няма значение, все едно и също е. Това нещо в мен поражда омраза към такива хора, аз няма какво да се го крия. Такива хора аз не ги обичам, това за мен не са хора, това са двулични хора. Затова пред всички тая вечер обоснових, че Цветан не е човек, който трябва да бъде съжаляван. Каже ли съжалява, че му се върна земята? Кой?